Тези мюсюлмански общински служители биват уволнени след като са заплашвали членове на обществото. Не просто някаква неясна заплаха, а буквално заплаха от типа може да ти извадя зъбите. И трябва да се запитате как изобщо тези хора са били избрани на тези позиции. Нека прочетем какво се случва. Добре, служители по прилагане на правилата към общината са уволнени, след като са заснети на камера да заплашват гражданин. Това е моментът, в който служители по прилагане на правилата към общината заплашват да ударят гражданин. Общината на Хароу в северозападен Лондон е уволнила 2 служители, които са заснети как сплашват мъж на улицата, след като го обвиняват, че се бърка в нашите пари. Странно, необичайно, много странно обвинение към някого. По време на едноминутната среща, 2 служители по прилагане на правилата, облечени с качулки върху ярко-лилавите си якета и черни жилетки, оборудвани с камери за тяло, казват на мъжа, че ще му изтръгнат зъбите. Имам предвид, поне измислете нещо по-добро, ако ще заплашвате някого пред камера, нали? Представете си само да ви обвинят, че сте заплашвали да изтръгнете нечии зъби. Чувствам, че трябва да измислите нещо малко по-мъжествено, нали? Не знам, някой може ли да се сети за нещо по-добро от ще ти изтръгна зъбите? Ужасно, отвратително. Един от тях му каза, между другото ще видите видеото след малко, когато не съм с униформа, ще те пребия и ще ти изтръгна зъбите. Преди да добави, ще дойда и ще те хвърля през шибаните стени. Стени! Не една, а няколко. Служителите по изпълнението дори заплашиха да извикат полицията на Нортхолт Роуд в Саут Хероу, защото един от служителите щял да те прецаква. Имам предвид, ако това не звучи като егоцентрични мъже, които се опитват да докажат колко са големи и силни, не знам какво е. Добре дошли в отговора. Аз съм Мей Ръка, вашата водеща. Не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбанката за известия, да подкрепите това видео, да направите своето и да го споделите с приятел. Добре дошли! Вие сте част от едно движение. Много се радваме, че сте тук, защото ние отвръщаме на удара, защото ни е писнало. Виждате ли, когато се появят такива истории, не мога да не се подсмихна, защото все едно се опитват да докажат колко са глупави. Знаете ли, дори не се опитват да го скрият. Вие сте на камера, някой ви снима. Вие сте полицай или служител по прилагане на общинските наредби. Помислете малко с мозъка си и не казвайте неща като ще ти извадя зъбите или ще те хвърля през шибаната стена. Това е елементарно. Просто е. Лесно е. И ако един мъж не може да контролира емоциите си до толкова, че пред камера, като общински служител по контрол, не може да се овладее. Как по дяволите стана такъв човек? Как е стигнал до тази позиция? И отговорът на това е, че както виждаме, правителствата и местните изборни системи избират некомпетентни хора да заемат ръководни позиции. Защото ги е грижа повече за цялата тази антирасистска идея, отколкото за хора, които наистина могат да прилагат закона, нали? Тези хора точно се вписват в ислямисткото движение, в имигрантската линия, която им трябва да прокарват. Виж тези служители по контрола, но въпреки това са толкова невероятно глупави, че наистина си мислят, че могат да се измъкнат с това. И трябва да чуеш извиненията, които този човек има. Невероятно е. Добре, записът започва с един служител, който се изправя срещу гражданина, който записва инцидента и казва: какво си мислеше, че ще направя? Не е нужно да ти казвам какво щях да направя. Другият служител, облечен с червен свичър с качулка, след това влиза в кадър и натиска бутон на боди камерата на колегата си, на което другият отговаря: не се притеснявай, изключена е. Сега, отново, абсолютната глупост, защото един мъж държи телефона така. Той го държи точно пред лицето им. Все едно боди камерата ти е изключена. Блестящо. Айфонът няма да записва или какъвто и да е телефонът му. Служителят по контрола с черния качулка след това продължава: не се меси в работата ми. Добре, това са те. 1, 2. Познай какво? Няма да повярваш. Този мъж отговаря на расовия стереотип на новите служители по контрола, които се опитват да въведат. Можеш ли да познаеш, само като го погледнеш, може би, към каква етническа или религиозна група принадлежи? Правя предположения. Има ли предположения в коментарите? Ще бъда много впечатлена, ако го познаете. Както и да е, мъжът, който записва, отговаря като казва: знаеш ли какво правиш тук? Знаеш какво правиш? Членът на съвета в червено след това се обръща и започва да заплашва словесно гражданина, като става все по-агресивен. Докато изключва боди камерата си, служителят казва на мъжа: държиш се така, сякаш се опитваш да ни объркаш с парите. Сега ще ти покажа нещо. Да се бъркаш в парите ни, което означава да се месиш в работата ни.
Така че този полицай или какъвто и да е той, официален служител на окръг Хароу, каквото и да са измислили днес, казва нещо от рода на: ти се опитваш по същество да ме уволниш, да ме натопиш. Опитваш се да се бъркаш парите ми. Това е като... Мисля, че ти си този, който може би си прецакваш прехраната, приятелю. Имам предвид, че може би си ти. След това служителят на общината в червено се обръща и започва да заплашва словесно. Докато изключва бодикамерата си, служителят казва на мъжа: държи се така, сякаш се опитваш да се бъркаш в парите ни. Ела веднага в алеята. Ще покажем ние, брате. Ще покажем. Гледай ни, толкова сме големи, толкова сме силни. Толкова сме страшни. Както и да е, доста е срамно. След това служителят прави жест на мъжа да го последва през оживения път, докато стои в автобусната лента пълна със служители. Кълна се: когато ли съм с униформа, ще те просна на земята и ще ти извадя зъбите. Ясно ли ти е? Ще ти ударя един и ще те съборя. Ще ти избия всичките зъби. Буквално е като деца, като... Моят татко е по-силен от твоя татко. Ще ти избия зъбите, когато не съм с униформа. Имам предвид, казваш го пред камера с униформа. Толкова е глупаво. Докато спорът се разгаря, офицерът с черна качулка добавя, че имаме хора, които трябва да нахраним, преди мъжът, който снима, да им каже: не знам защо ставате агресивни. Работникът с червения качулка продължава, като сочи с палец към пътя. Минавай през пътя сега, защото се опитваш да ни объркаш парите, братле. Ще ти покажа колко е часът. Ела сега. Бла, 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 бла. Както и да е, ако дойде и ти разваля парите, докато боядисваш и се занимаваш с тъпите си ремонти, ти си букук. Ще дойда и ще те хвърля през шиваната стена, братле, и ще те намажа целия с боя. Харесва ми как добавят братле. Все едно да, ще те хвърля през стената, но ти си ми брат. Толкова е глупаво. След това той започва да разкопчава черния си елек, на който е монтирана камерата му за запис, и добавя: братле, няма да позволя на никого да ми пречи на работата. Знаеш ли, няма да позволя на никого да ми пречи на работата, разбираш ли? Все едно в тази история човекът, който пречи на работата, е този, когото записват, а не идиотът, който казва, че ще му избие зъбите. Разбра се, че служителите по изпълнение работят за Kingdom Service Group и са наети от община Хароу. Според уебсайта си, компанията предоставя услуга за подкрепа на местните власти, която е ангажирана с това да помага на местните власти да създават по-безопасни, по-чисти и по-гостоприемни общности. Добре дошли в Хароу, приятели! Могат да ти избият зъбите и да те хвърлят през шибани стени местните служители по изпълнение. Добре дошли в Ню Лондон, приятели! Чудесно! В него се казва: нашият експертен екип предлага индивидуални решения и стратегии за опазване на околната среда и безопасността на общността, които се борят с екологичната престъпност, намаляват антисоциалното поведение и подобряват живота на вашите жители. Добре дошли в Лондон, скъпи човешки същества, където вашите хора са тук, за да ви пазят, като се уверят, че нямате зъби, за да не ухапете никого. Не е ли чудесно? Не искате ли да се преместите в Хароу? Освен това, те предоставят и обучение по здравеопазване, охрана, почистване и услуги по набиране на персонал. Сред клиентите им са частният доставчик на здравни услуги БУПА, НЗС и Теско. НЗТ се здравната система, господари мои. Както и да е, уебсайтът на община Хароу посочва, че е в партньорство с Kingdom Local Authority Support, която работи заедно с нейните служби по прилагане на закона. В момента не е ясно за какво е бил спорът им, защо е започнал или кой е мъжът, който снима инцидента. Какво каза този мъж? Защо снима това? Както и да е, но видеото, което вече се разпространява широко в социалните мрежи, предизвика бърза реакция от страна на община Хароу. Не казваш, че не им харесва това. Не е добре за тяхната репутация. Местните власти осъдиха инцидента като неприемлив и заявиха, че служителите по контрол, заснети във видеото, в последствие са били уволнени. Да, надявам се да е така. Служителите по контрол на общината са уволнени, след като бяха заснети на камера да заплашват граждани. Вие сте, имам предвид, лондонският район Хароу. Наясно сме с видео, което циркулира във връзка с поведението на двама служители по контрол. Бяха предприети бързи действия, веднага щом инцидентът и жалбата бяха докладвани на Kingdom през май и замесените лица вече не работят в Kingdom. Вземаме изключително сериозно всеки случай, в който служители умишлено изключват камерите, които носят на тялото си. Заплахите с насилие към граждани са напълно неприемливи и няма да бъдат толерирани. Това е... Аз имам предвид как изобщо са били наети на работа. Както казва By5M, въпросът остава: как по дяволите изобщо ги наехте? Хората трябва да си плащат данъците към общината, а вие сякаш ги перате и ги давате на хулигани, нали? И нека гледаме видеото, защото казахме, че ще го гледаме. Всички готови ли сте? Хайде! Не знам какво ще се случи. Какво щеше да направиш тогава? Казах ти да кажеш. Ти какво щях да направя? Нека видим. Какво имаш предвид? Но съм изключен. Какво? Изключене. Така че той изключва камерата на тялото си.
идиот. И като че ли мъжът снима, нали? Толкова е очевидно. Не можеш да получиш този ъгъл без някой да снима. Не го намесвай в моите работи. Слушай, знаеш какво правиш в този момент? Знаеш какво правиш? Не ми се обаждай, Акбар. Знаеш какво правиш? Сега се опитваш да ми объркаш ума. Аз не се бъркам в парите ти. Ти се опитваш да се бъркаш в нашите пари. Наистина какъв невероятно жалък отговор. Никой не се опитва да се бърка в парите ти. Вие сте идиотите, които си мислят, че могат да говорят такива неща и да им се размине. Това само ни показва колко зле е станало в Англия. Не, Ела в алеята веднага. Ще ти покажеме колко е часа, братле. Ще ти покажеме колко е часа, братле. Ще се погрижим да не можеш повече да работиш и да печелиш пари, защото се опитваш да се месиш в нашите пари. И братле, знаеш ли какво правя на такива хора? Ела тука сега. Ела тука, братле. Защо да идвам там? Защо да идвам там? те буквално се държат като в гимназията. Да, ще ти покажа кой е големия. Мислиш ли, че си по-голям от мен? Брат ми, той е силен, той е голям. Имам предвид буквално. Хайде, ела с нас тогава. Защо човека да тръгне с вас, глупако? Но аз не съм този. Кълна са, когато ли съм с униформа, ще те нокаутирам и ще ти извадя зъбите. Знаеш ли това? Ако ти ударя един юмрук, ще ти избия всичките зъби. Имаме хора, се опитват да... Не знам защо ставаш толкова агресивен. Минавам през пътя сега, защото се опитваш да ми объркаш парите, бракле. Аз не се опитвам да се заяждам с тебе. Ще ти покажа как стоят нещата. Ела сега. Не, прави си каквото искаш. Ще извикам полицай за теб. Той ще те оправи, знаеш ли? Знаеш ли какво? Той ще те оправи. Знаеш ли кое намирам за толкова иронично в това видео? Този човек казва: да, ти си този, който ще загуби тези пари. Този мъж вече не може да бъде наед заради действията си. И това е толкова типично за този начин на мислене. Все едно ще се правим на жертви. Ще се правим на жертви. Винаги другите са проблемът. Ти ни пречиш. Ти се опитваш да ни навредиш. Не, ти сам си го причиняваш. Ти, глупако, не казвай такива неща пред камера. Не живееш ли с нас в това поколение? Не си ли наясно с факта, че ако нещо е записано на телефон, хората могат да го намерят? Защо бих бил полицай? Защото работим с тях, а ти не го знаеш, нали? Хайде де! Затова чуй това. Чуй какво казва той. Защото това е наистина значимо и важно за всеки да разбере. Така че за тебе той ще прецака, знаеш ли? Защо бих бил полицай? Защото работим с зъбите ти. Имаме хора, които се опитват да... Не знам защо ставаш агресивен. Минавам през улицата сега, защото се опитваш да ми объркаш парите, братле. Аз не се опитвам да ги обърквам. Ще ти покажа колко е часа. Ела сега. Не, прави си каквото искаш. Ще извикам полицай за теб и той ще прецака, знаеш ли? Ще извикам полицай. Той ще те прецака. А човекът казва: защо един полицай би ме прецакал? Чуй какво казва. Защо би го направил полицай? Защото работим с тях. И ти не знаеше това, нали? Така че... Защото работим с тях. И ти не знаеше това, нали? Защото работим с тях. Ти не знаеше това, нали? Те наистина си мислят. И мислят, че това е най-интересното нещо. От цялото това видео те си мислят, че могат да накарат полицаите да правят каквото си поискат и да се държат грубо с хората, защото това искат. Което означава, че ако наистина четем между редовете, полицаите са достатъчно корумпирани, за да убедят този човек, че това, което казва, е вярно. Че има полицаи, които ще работят и ще ти навредят според това, което тези хора искат от тях. Така че, сега ще ви покажа колко е часа. Добре, чудесно. Мога ли тогава да ви задам един въпрос? Братле, няма да позволя на никого да ми пречи на работата, разбираш ли? Аз идвам ли да ти преча да си изкарваш хляба, когато ходиш да боядисваш и правиш ремонт и некадърник такъв? Добре, нека те попитам. Ела да те хвърля през шибаната гора, братле, покрива копеле, цял да те омажа с боя, братко. Както и да е, хайде да чуем какво ще кажат. Да чуем. Някои неща са толкова абсурдни, че просто не можеш да не се засмееш. Хайде да чуем какво ще кажат тези хора, добре? Миналия септември двама служители по контрол в Хароу обвиниха жител, че е плюл на улицата, което мъжът твърдеше, че не е направил, след като му наложиха глоба от 100. Кармел Шах, който в последствие беше осъден, получи фиш за фиксирана глоба. Така че някои казаха, че се е почувствал стереотипизиран, но също така, както и да е, това е от онези неща, които просто продължаваме да виждаме. Тези общини са абсурдни, а тези хора са луди. И всички са като: да, това е еднократен инцидент. Не е така. Те са накарани да вярват, че могат да се измъкнат с такова поведение и че нищо няма да им се случи. И мисля, че е време това да се промени. Не мислите ли? Благодаря на зрителя, че изпрати този случай.